Не, ще ми прекъсна телефона, тък му се заговорихме. Да, значи телефона си... Не, аз често казвам, нямам коментар, че не съм запознат в случая. Да. Но, и видях в медиите, но често нещо такова е обявено, но нямам коментар, не съм се и запознал в случая. Пък и нали имате телефона на Ташо Бойчук и на Диана? Да, да. Дамянова, да, които да ми... Не, въпросът ми беше, че понеже това, което и аз разбрах от 2005 година е този закон, а сега от 4 януари с промените са станали всъщност видими данните, за да не се вижда ЕГН-то, адрес, телефон. И вторият, намисли, не се ли притеснявате, като е изтекал телефона, че могат да ви се обаждат и други хора? Али сега съм добронамерен. Да. Аз се повичам вече, това се прави няма. Да. Защото знаете с Ива Митева как беше този телефонният терорист, дето се обади за плахи за живота и така нататък. Как се казва, вие вече не... Моменти, но... Да. Та в този смисъл... Да, не се случват на никого. Е, така. Това е най-важно. Става въпрос, че вие поне сте така отворен човек, не се притеснявате. Още повече, че вие продължаваме промяната, всичките така сте достъпни хора, не се криете, ходите пеша по улиците. Охраната, дете се вика, е само така за... Защото трябва, по законе. По законе? Ми добре, мисля, че държиме връзка. Благодаря ви. Не мога да дам някакъв пълноценен коментар, защото съм запознат с случая. Само това, което видях в медиите, което не чувствам достатъчно, за да дам някакъв смислен коментар. Не, въпросът е дали сега вече като сте от другата страна, във властта, не се притеснявате, защото това все пак е информация. Ето, примерно, вашия заместник-председател Кристиан Вигенин казва адресът, който е изтекал, аз там чакам гости, защото това отдавна не е актуален. Той е сменил адреса, на който живее. И така, и той така с усмивка в Фейсбука го е направил и готино е станал. Ето и при вас. Да. Е, аз ви го разказах, да, общо, зато това е идеята. Еми добре, значи не се притеснявате, защото това е важно, нали? Смисъл? Не се притеснявам. Вече съм такава позиция, че ако се притеснявам, просто нямам работа. Преселата повишна личност. А този телефон ви е резервен, защото предполагам вече имате такъв, на който да ви търсят... как се... Да. В смисъл не е такъв. Това трябва, сметка виждате, че вдигаме този телефон. Да. Е, да, това си е, все пак си е удар, сега трябва да признаете сега, че ти е находка. Добре, благодаря ви, ще държиме връзка и се чуваме. Всичко добро, хубав уикенд. Чао, чао. Добре, благодаря ви, ще държиме връзка и се чуваме. Всичко добро, хубав уикенд. Чао, чао.